кажеш, бе? Следващия път, като свиркаш... Не ми викай малкия. Следващия път, като се престрояваш, ще гледаш дали има някой за тебе. Да блъсна това пред мен или... Ами ще намалиш като го виждаш, аз не го виждам от тебе. Ти се престрояваш, трябва да изчакаш който се движи в лентата, в която се престрояваш. Ако не знаеш, идваш от провинцията... Не, аз не идвам от провинцията, няма значение откъде идвам. Правилата са еднакви навсякъде. Който имаш е ясно провинциален. Добре, няма проблем, правилата са навсякъде едни и същи. Правилата са навсякъде, но в София има правила, които са, че има колегиалност, която трябва да се спазва. Каква колегиалност, бе, човек? Ти ма засичаш.